само той, аз не си видя да влезе в следващия месец, но аз не ще го видя. Уважаеми колеги, както всички забелязваме, предизборната кампания започна далеч преди официалния старт. За съжаление, има фактори, които възприемат нас, служебното правителство, като противник в тази кампания или по-точно искат да извлекат някакви съмнителни политически ползи на наш гръб. Нека припомня, че служебното правителство няма да участва в изборите, поради което е логично партиите и коалициите да потърсят опоненти другаде. Призовавам ви да запазим спокойствие и самообладание, въпреки че нерядко имаме основание да отговорим на неверни или обидни твърдения. Нашата първостепенна задача е да решаваме проблемите на милионите български граждани, а не да влизаме в дискусия с тези, които са ги създали с действие или бездействие. Ще продължим да работим организирано и упорито, като преодоляваме реалните, а не измислените трудности. По конституция и по съвест, наша отговорност е да осигурим подготовка и провеждане на честни и свободни избори. Това правим и ще правим безкомпромисно.